Като учител и педагог, как ще коментирате рокадите, които стават в образователната система, свързани с обучението по български език и литература? Ще ни бъде трудно да създадем тези ценности още в началото в 6-ти клас, поради простата причина, че базови произведения няма да се учат. Аз преподавам и в горна степен. Робинзон Крузо е произведение, което е трудно и за 10-класниците, а пък промените включват да се учи в 6-ти клас. Според мен български език е пряко свързан с българската история и литературата трябва да стъпи на тази база, за да можем ние да помогнем на децата да преоткрият българския дух. Това ще ни бъде доста трудно. Ако се приемат тези промени, не знам дали проектът ще бъде одобрен, не знам доколко ще се променят и другите неща в другите класове, защото се залага в 8-ми клас да се учи антично, средновекови, неща, които наистина са доста трудни за големите ученици. Ако дойдат и при по-малките ученици, няма да успеем. Нормално ли е една творба като история, особено българска, да бъде опознавана от учениците чак в 9-ти клас? Към момента история славянобългарска я учат учениците в края на 10-ти клас и трябва да ви кажа, че добре се справят с усвояването. Според мен няма никакъв проблем да стъпим на история славянобългарска и в 6-ти клас, както е до сега. Промените не знам доколко са така съобразени с възрастовата граница, но аз мисля, че история славянобългарска не е проблем за шестокласниците. Също така, като учител по български език и литература, не мога да разбера защо Добрич Интулов не е в програмата за 6-ти клас, при положение, че към момента пък не е застъпен в програмата в 10-ти клас. Ние самите сме обезпокоени като преподаватели по какъв начин тези промени, които са 5, 6 и 8 клас, ще доведат до промени и в другите класове. Защото за сега тези неща, които са заложени в проекта, трябва да се махнат от другите класове. Ние самите нямаме яснота как ще продължим. Застават ли зад вас ваши колеги? Коментирали ли сте въпроса? Коментирахме въпроси с днес, специално с всички колеги по български. Те са обезпокоени. Наистина промените касаят не само нашата работа. За нас не е проблем. Ние работата ще я свършим. Проблема е в това, че за учениците ще бъде доста трудничко да се справят с нещата, които са заложени като промени. Дали ще се стигне до протести, както стана в събота, примерно в София, на учителите по география? Вие, учителите по български език и литература, как бихте застанали срещу тези промени? Аз мисля, че трябва да действаме единно, всички като екип, като преподаватели, не само по български, не само по история, не само по география. 2007 година точно за това стъчкувахме, защото имаше неясноти в самите учебни програми и наистина това не е добрата така динамика на работа и добрата атмосфера. Ние сме затруднени, проблема не е за нас, искам да ме разберете правилно, не дали ние ще успеем да си свършим работата, ние ще я свършим. Остава въпроса доколко младежите и по-малките ученици са готови да понесат една доста голяма информация на една невръсна възраст. Какво ще е най-доброто развитие в случая с промените? Аз мисля, че всъщност всеки един учител национално ниво трябва да има или съответно училището да имаме така правото да изразим адекватно нашето мнение за тези промени. Ние сме давали преди време, преди последните няколко години, са ни питали какво евентуално може да се промени. В нашето училище не сме казали, нали, че имаме предпочитания към такива рокади. Вярно е, че е доста трудно да се редуцира един литературен материал, но след като в 7-ми клас и в 12-ти клас на учениците, учениците трябва да държат изпити на национално ниво, наистина ще бъде затруднено и оценяването в тези класове специално, ако толкова драстично се променят нещата. А защо Робинзон Крузо за история славянобългарска? Робинзон Крузо, първо, защото е произведение от чуждестранната и световна литература. Няма лошо нашите ученици да се запознаят с световната класика, но все пак остава на заден план българското. А ние като учители по български език и литература много държим на българското. Държим на българския дух, държим на това, че литературата е пряко свързана с българската история. Значи това е акцента и ние формираме все пак личности. Българи, аз в моите часове много държа на това. И в 10-ти клас с история славянобългарска наистина успяваме да изговорим българското, да прехвърлим проблемите и днес,
за да може да се събуди българския дух, а не постоянно нашите млади момичета и момчета да напускат страната, търсейки другото. А подкрепите ли от Министерството на образованието казват, че трябва да има промени в програмата, тъй като децата на 90-те са много по-различни от сегашните съвременните младежи? Промени трябва да има, но аз не мисля, че Робинзон Крузо специално е нещо, което може да се възприема адекватно в една невръстна възраст. Трябва да има промени, но все пак промените да бъдат ориентирани с факта, че ние се намираме в България. И не трябва да забравяме българското, защото моите така наблюдения напоследък са, че чуждопоклонничеството е много голям фактор, който пречи на нормалното развитие на българското. Пак акцентирам върху българското, защото не е лошо да се знаят световните произведения, световната класика, но да не забравяме, че имаме и много хубави наши автори. Могат да се включат в промените, могат да се включат много хубави съвременни български автори, както на последните изпити в 7-ми клас се дават текстове от български автори. За съм това нещо. И все пак да не забравяме, че литературата формира личности. Важни са ценностите. Наистина едно произведение като Робинзон Крузо е добро, просвещенските идеи там са факт, но следва въпросът до каква степен те ще помогнат на българското дете. Миналата година в 5-ти клас учихме даваш ли даваш Балканджиево. Трябва да ви кажа, че нито един родител, нито едно дете не каза защо учим това. А им беше много интересно изведнъж как от литературата минахме към историята без да изпадаме в крайности. Нали, относно и винаги акцентираме на османското владичество. И че това няма нищо общо с турците сега. Защото все пак съвременните турци, те са наследници на Османската империя. Така че ние създаваме гражданска позиция. И нямаме нищо така против, а промените стигат те да са съобразени с възрастовата граница, да са съобразени с това, което може да се поеме като материал от учениците.